Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Росен Малкочев, водещ на подкаста Качамак Студио. Днес мои гости са легендите на българската народна музика Иво Попов и Ивайло Романов Пелето. Иво Попов развива своята музикална кариера с участие на живо, сценични изяви и работа върху собствен музикален стил. През годините той печели популярност пред публиката с емоционални изпълнения, добро сценично присъствие и активност в музикалните среди на Благоевград, страната и чужбина. Кариерата му е свързана с участие на празници, клубни сцени, частни събития, музикални програми, където успява да изгради близък контакт с публиката. Своите изпълнения залага на настроението, искреността и модерното звучение, като комбинира различни музикални влияния. Господин Иво Попов е популярен български изпълнител от Благоевград, специализиран в изпълнението на македонски народни песни, гръцка музика, поп-фолк. Музикалният му път започва още на 6 годишна възраст, като на 10 е свирил на пиано в школата по изкуствата в родния си град Благоевград. Иво Попов е познат на публиката с участията си в престижни фолклорни програми, форуми и съвместната си работа с различни оркестри. Участва на конкурса на Пирин Фолк за нова авторска песен с дует с Саня Ристевска "Чудо ли е любовта". Ивайло Романов е известен като Пелето, е виртуозен благоевградски музикант, барабанист и перкусионист. Той е признат за майстор на неравноделните ритми, често сочени за едни от най-добрите в света на ударните инструменти, като дори е класиран, забележете, класиран на втора позиция след световно известни имена. Това ще го дискутираме по-късно в нашия подкаст. Да. Известен е с виртуозните си изпълнения на барабан и тъпан. Преподавателска дейност има в школата по изкуства към Народно читалище Свети Климент Охридски, 1922, град Симитли. През 2024 година музикантът отбеляза своята 70 годишнина, което ще отдадем в своето интервю така по-специална, така да разкаже какво се е случило. Аз мисля, че ви представих добре. Ако има нещо да допълните, вие може много да допълните неща, но нали... Ние благодариме за поканата, ние ще се представим чрез музика сами. Да. Сега към Иво Попов да го попитам в кои държави си имал участие. Благодарение първо на Бог за таланта, който ми е дал, защото без Божията помощ нищо няма да се случи случайно. При мен поне 99% е таланта, който притежаваме, е дар Божий. Да. Дар Божий. Същевременно обаче един дар трябва и да се развива. Затова сме минали през различни школи на обучение, по пиано, по ударни инструменти, солфеж, нотна грамотност, така да се каже някаква. И държавите, които съм посетил, за което в моята кариера има значение, това са по различни покани, особено най-вече в заведения, дългосрочни програми, не за плана вече. Това е Германия на първо место, близо 2 години. 2 различни години съм бил в различни градове като изпълнител. Другата държава е Англия, в Лондон. Пак съм бил в заведение, българско заведение, което е едно от най-известните в цяла Англия. В цяла Англия едно от най-хубавите заведения е българско. Да. Друга държава, в която съм бил, това е Италия. В Милано пак по покана на българска общност. То наскоро. И наскоро и преди това. 3 пъти съм посетил. И нашите съседни държави, в които многократно
така имам ангажименти. Това е Гърция и братята от Македония. Канят ли ви македонците? Как не възприемат македонците? Много ми е интересно, защото така има различни... Значи с македонците не случайно казвам братята, защото за музиката за нас граници няма. Да. Ние в музиката нямаме граници. Естествено, на такива събирания се шегуваме доста, нали, по политически теми. Разбираме се отлично. Разбираме се отлично, обаче винаги е било емоционално. Никога не сме... Имали сме многократно спорове, но винаги са били така емоционални. И има много колеги и приятели. Работиме с братята от Македония, с колеги и песните са ни едни и същи. Защото когато аз съм ходил, дълго време съм работил с македонска фирма и винаги първият ни разговор е политика. Те започват политика. Викам, всекой говори това, което не му е работа. Викам, дай тук да се повеселиме, политиката не е за нас, политиката е за определени хора. Добре, от толкова много участия, които имаш, 100% съм сигурен, че имаш безброй интересни случки, такива приятни или не чак толкова, нали... Повечето са приятни. Дай някаква пикантерия, така да кажеш. Те са толкова много, че направо даже се чудя откъде да започна, даже нали, така по-интересните само ще наблегнат. Да. Са така отличителни, някои даже са малко и куриозни, да се казва. В заведенията, където пеех в Германия, и ме обявяваха в едното заведение с гръцко име. Янис. В другото заведение му обявяват Йоргос. В третото заведение пак гръцко име и вече на мене ми до тук дойде. Писнат. И отивам при собственика и викам, виж, тока ти е разлепил на всекъде, нали, с моя снимка, обаче е гръб на... Да. Викам, виж сега, нали, казвам му, на мене, аз съм българин, казвам си Иво Попов и не желая да ме обяваш като грък. Той вика, да, така е, но ние тогава нямахме документи. Ако аз те пиша, тебе, че си Иво Попов, веднага ще дойде полицията вечерта и ще те хванат. И трябва веднага да се заминеш обратно. И такива куриозни неща, нали, сме с различни имена, с различни хора. Ясно. Това е по-така интересно, но има много други такива също по заведенията, където съм пял. Всека вечер е куриозна. Различни хора, различни нрави. Особено след навлизането на градуса, като влезе повече в белите. Да. Така по заведенията се случват много куриозни изпълнения. 100% съм сигурен. Интересно е. Така в кои фестивали си имал участие? Значи участвал съм в... Ти пропусна, нали, ма това не е задължително да ги знаеш. В Пирин Фолк 3 пъти съм бил. И на последния път даже бех с световно известния Ивайло Романов. Той взе участие също в една песен, която се казва Пирине. Да. Твоите сестри питат за тебе. А кои са сестрите на Пирине? Вардар и Егей, така ли? Точно така. Плачат за тебе. Да. Хубава песен. С която те аранжимента в Македония го направиха, така съм много доволен, че се даде изява на тази песен, защото не винаги може да получи някаква песен изява. Някоя може да има и хубава песен, но да остане назад. Ясно. Но се радвам, че тази песен получи така изява, за да може да бъде чута и тя си е записвана. На други фестивали също съм участвал в и в Благоевград имаше фестивал на Македония Фолк. Македония Фолк. На Пирин Фолк казах 3 пъти, такива защото Пирин Фолк за нас като изпълнителите от нашия бранш, така е
най-високата летва. Като фестивал говоря. Ясно. А иначе като изяви в различни конкурси, други фестивали по-малки и такива изяви по площади, по общини ежемесечно. Да, различни покани на различни събития сте участвали, Да, нали? да. Добре, бе, през така имаш солидна кариера, дългогодишна. Колко имаш издадени албума? 4 албума имам издадени. В доста от албумите Ивайло Романов участва. Един албум е на гръцки език с гръцки изпълнители. Да. С колеги от Гърция направихме една компилация интересна така на гръцки език, като има и певец, още един, две певици, и от България също има. Така е доста интересна компилация. Но най-вече сме си българи, тук залагаме на нашите песни. На българското. На На българските. С първата песен, къде си тръгнал ти първата? Да, първата песен. Първата песен с мен. Първата Точно песен, с която така пропуснал си. Извинявам се. добих популярност. Тя е кавър, нали, на голема гръцки изпълнител Василис Карас. Ти си малка за мен. Точно. Така се казва и албума и с нея така придобих популярност в средите. в средите, В средите, да. така да се каже. Като гръцко изпълнение. Не, на български език. На български език, да. Добре, така много ми е интересно, защото така, наблюдението ми е в последни години. Много общини канят чужди изпълнители. Това за мен не е нормално. Значи, с парите на българския данъкоплатец плащаш на чужди изпълнители вместо на български. Това някаква мода ли, защото това се случва. Имаше един скандал тук преди няколко месеца в Македония на тиквешията, имаше тиквешки, там имаше нещо като панаирни, нещо празник. така и градоначалника там Янчев, запомни го, Янчев, масово беше поканил сръбски изпълнители. И имаше един много силен отпор от македонските изпълнители, че това не е добре за самата държава и за самите изпълнители. Какво мислиш? Защото и в България това се случва. Аз ще кажа, това ми е на мен е болната тема. Ние тук сме още по-зле. Защото ние освен сръбски само, каниме и гръцки и на седмица тук в България се канат между, да не кажа голема, сигурно около 10-15 изпълнители в цяла България всяка седмица. Има региони в България, където не е 50%, 100% се слуша чужда музика, не българска. Било то сръбска, най-вече, или гръцка, което това говориме за някакво чуждопоклонничество до такава степен, че ние вече забравяме за българско. Айде, 80-те години си спомням, имаше бунт на сръбската музика в България. Тогава тук беха забранени този тип музика. Македонските песни. Беха забранени и се слушаше. Но сега не мога да разбера се така наречената демокрация в 90-та година, вече 35-6 години, ние все още да робуваме на чужди изпълнители. Даже има и по-интересни случаи. Аз понеже се занимавам и с такава дейност, нали, пак е свързана с музика, с такива изпълнители. Имаме още по-фрапиращи случаи. Аз съм отбелязал тук, след малко ще те попитам за това нещо. Искам така често да ми кажеш какво мислиш за българския фолклор. Сега ще ти кажа. Българския фолклор е уникален. Няма такъв фолклор в света, толкова разнообразен, с толкова фолклорни области и толкова труден за изпълнение. Значи нашия фолклор ние не си го ценим и даже има такива песни, които те не могат да се... Главата не ми го побира, не могат да се изпеят, било то шопска песен.
било тракийска балда. Но това са 8 области на България, различни било стилове. странджанска. Да. Това уникални песни, уникални, да не говорим за инструменталисти, за солисти. Солисти, да. Колеги, музиканти. Музиканти, които са на световно ниво. Много добри. Уникален фолклор. Имаме, просто не си го цениме. Не го цениме. Сега ще ви помоля така да направим една музикална пауза, да ни изпълните една песен и след това ще продължим нашето интервю с двете легенди на българската фолклорна музика. Аз исках да допълня само нещо, ако може. Слушам те. Точно. Иво е прав. Говориме за българския фолклор. Той е толкова ценен, че в момента настръхва. Защото аз много дълго време се занимавам с българския фолклор и то 50 години на сцената. И знам какво е, качвам се на сцената и сълзите ми почват да капат по лицето. Защо? Защото ние по целия свят сме разнасяли тая българската музика, учили сме нова българска музика, учили сме и старите, и хората не аплодираха, рипаха на сцената, прегръщат ме, целуват ме, пет. Да. Значи това фолклор, мога да кажа, Иво е прав, че без българския фолклор ние сме за никъде. Не може да се представим ние с чужда музика, гръцка, сръбска или македонска. Един момент, с македонците имаме един спор. Излиза една песен, македонско девойче, те викат, вие защо не взимате песента македонско девойче? Ще кажа нещо за него. Добре. Аз просто тук ме засяга това въпрос, защото отивам много пъти. През ден съм в Македония и хората ме спират. Вика, Ивайло, ти си от Пиринска Македония. Ти си всеки не значи. Да. Викам, добре, майка ми е от Вардарска Македония. А дедо ми е от Егейска Македония. Какво да кажа? Значи аз съм връл македонец. Така им разправям на техните. Добре, тази песен каква е? Тази песен, македонска девойче, е българска. Аз точно така им казах българска. Защо? Викам, извинете, господа, България съществува толкова години. Значи, ние сме братя. Вие го говорите български език, обаче не е съвършен... Кодифициран български език. Те не говорят македонски диалект. Кодифициран български език. Стария език. Абсолютно. Отиваме кеода, ке пие и пак ке си ода. Ние тук си говорим така. Абсолютно. Това е. Аз просто съм, как да кажа, после се събрахме така като приятели, много музиканти, и Иво със сигурност сме гостували там, пак за моя филм. Ходили сме там и говорят, хората, Ивайло, кажи нещо, какво да кажем. И там и те не прегръщат, уважават ме, знаят, че сме братя и че говорим един и същ език, само че те викат отпред главната печатна буква М е техната, нашата главна печатна буква Б. Няма нищо. Аз си направих си труда да влеза в Википедия за песента Македонско девойче. Да, кажете вие сега. Така, Македонско девойче е написана през 1967 година. Тя не е народна песен, тя е авторска песен. Извинявай, може ли да ти кажа на кое? На Виолета Томовска се роди дъщеря и тя пее точно за дъщеря.
Забравих кой беше... Виолета Томовска. Забравих кой беше... Ние трябва да казваме истината. Забравих кой беше поета там, който е композитор ли, който е написал Обаче 67 година И се ражда дъщеря. доколкото знам, по заявка на македонската държава и на техната държавна сигурност УДБА, с цел да засилят Бивша Югославия. с цел да засилят македонското чувство, македонския характер на такова и да възвеличаят македонското девойче като най-хубаво, нали така. И още едно, ще ти кажа, гледам, защото ги гледам много подкасти, така, има един, който много разбира и в един, мисля, че беше канал 77. Там ги има много, да. Така, точно преди да свърши, вика, чакай да ви кажа, аз една интересна история. Песента, една от великите, големите, силни македонски песни, Земю Македонска. Земю Македонска. Уважавам. Македонец, който е работил в службите на Македония. Да. И Зоран Ефремов, мисля, че беше. Вика, знаете ли кой е написал тази песен? И кой е оригинал на песната? Оригинал на песента е Земю Черногорска. Написана е през 1877 година по време на руско-турската война от българина Иван Вазов, за да възвеличи черногорците като храбри войници. Да. Обаче какво се случва в годините назад? Македонците си я преработват и стават Земю Македонска. Има някои неща, които ние не ги знаеме. И аз умишлено влезох в Википедия. И там точно това го пише. За да не ги обиждаме, брате. Не, ние сме си едно. Ние сме си едно. Да не ги обиждаме, защото те винаги вика, Ивайло, добре бе, вашия Пиринския край, вие сте си македонци и ние, да. Викам нагоре, има 8 области на България. Това са Родопите, Шуклука, Тракия, това са много доброжанци има. Викам, слушай какво става сега. Тук при нас, ние македонците. Значи ние сме трите дела. Защо викат трите дела? Трите дела са ето Пиринския край, Егейския и Вардарския. Добре, ние сме едно, значи би трябвало да се уважаваме, нищо нямаме против братета. Всеки да се определя както да намери за добре. Точно сега така. Не сме никой хванали за гушата. И това е най-правилният подход. Значи, на никой не може да го чепарката да му сложиш да каже, ти си еди какъв си. Не бе, поговори с него. Ти какво мислиш, той какво мисли. Всеки да си направи извода, всеки да си, нали... Малко го върнахме на политика тук. Не на политика, защото винаги така от техна страна и черпани въпроси и ме питат. И аз сега поне съм ежедневно там, той знае Иво. Ежедневно. Отивам там, вика, добре, бе, да, тази песен каква е? Викам, слушай сега. Песента е да вие пият къде и къде и да шета. Обаче тръгват, поне нашата Гория, пее България да е цела да. Ето те така. И вика, защо пее така, като ние пееме Македония цела да е. Добре, ние се знаем, че сме македонци и вие знаете, дай да не направим политиката, обичам ви от всякъде и така. Не искам да говоря за това нещо и си прав, че го обърнахме на политика. Да направиш една демонстрация за настроение. За настроение, да. Каквото ти избереш. Нещо македонско, айде на македонска тема сме. Така, един-два куплета. Така, да пееме двамата, може да не. Той ще направи, ние ще изпееме няколко песни на една. Ние ще си изпеем. Сега ще направиш демонстрация на твоите любими на твоите любими македонци размери, които... не. А сега тук ли? И със стъпана, те да вземат такова. Не. Сега искам те така... Импровизация, просто импровизация да направиш. Ето. Ходих в Македония пак. И те викат, да, нещо от тия ритми, поне нас не... ти много добре ги правиш. Викам, това са неравноделни размери, които вие не ги знаете. Свирите нещо, правите нещо, обаче не сте точно 100%
там, на мястото си. Да. Вие го правите 60-70%. Как? Виж, един неравноденен размер, който е в много различни размери. Това са 7, 8, 11, 16, 15, 16, 13, 16. И аз всичките ги слагам на куп. И правя. И той вика, ще го направи сега. Ами това ще ти изпея. Това. И той вика, къде са тия ритми? Викам, това са български народни ритми. Това е България. Има Шоплъка, има Тракия. Искаш ли викам нещо от Тракия, така поне вие се чепкате, искате. Иво Папазов обърнал, ето за моя приятел, най-големият кларнетист не в Балканите, в света, който е обърнал на българската музика с краката нагоре. 15 години само се свирише неговото. И това са галени, ръченици и тракийски Само ще извиняваш, Да. че червено свети, да го направиме. Да. Дали, че много говоря или... Не. Това ще така. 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 И излизаме и трагията. И те почват. И после викам, отиваме на 11. Ето, това е българско. Чисто българско. 25 години опит. 25 години професионализъм. Битумните и ПВЦ хидроизолации от Delta Isotherm ЕООД. Предлагаме професионален монтаж и надежни решения с ПВЦ и битумни хидроизолации. Ние от Delta Isotherm вярваме, че всеки трябва да бъде най-добър в това, което прави. Сигурността започва от хидроизолацията на покрива. Delta Isotherm. 0898 700 279. Чист български натурален фолклор, и аз го казвам коктейл от всички сокове. Бих го нарекал така. Една македонска песен, поне така и така. Ма ние ще изпеем после като... Не, сега. Нека да направи демонстрация. Сега да му Демонстрация. Добре. Поне говорихме за от началото да я направя. Добре, на македонска. Така, лекичко. Поне те викат, това е наша песен. Викам, добре, в България много често се пее. Кога тръгнах сето, моето гина, древени сози ти ронеше, древени сози ти ронеше, и в очи се конеше, дека вернацето ке ми биде, дека деца таща чуваш. Браво. Чудесно. Това е за братята. Поздрав за братята. Братята. Сега към Иво Попов искам да го попитам. Разбрах, че си менеджер на чужди изпълнители. Точно така. Какво ви е мнението за тях и как започна да ги Значи всичко менеджираш? тръгна заради езика. Понеже владея гръцки език и доста години така в Гърция имам контакти с гръцки изпълнители, музиканти, певци. Самите те ми предложиха да ги представлявам в България, да им намирам заведения, участия, да вода всички тези преговори за реклама
за свободни дати, изпълнители, всичкото. Това нещо е на база на езика и на контактите, които имам в Гърция, и те самите ми предложиха, и за което съм им благодарен. И така, с течение на времето, обаче, покрай гръцките изпълнители, които ги представлявам, почнаха и от самите заведения да търсят и сръбски, да търсят и румънски. И аз някой път се хващам за главата, викам, ние и тогава и китайци да вземем. Даже така, пак един куриозен случай, в едно заведение правят си така участие партии има, и има гръцки оркестър, има сръбски, Да. и колегите гърците ми звънят и ми викат, български няма ли? И аз викам, и на мен никой не ми е потърсил, нали, не са казали. И такива парадокси. Чуждо поклонничеството е до такава степен, че ние отричаме всичко българско. Това е истински. Да, бе, Гръцки оркестър има, сръбски, български не. това е болният въпрос. Български оркестър няма. Болният въпрос това е. И В Гърция съм забелязал изключително така, като съм слушал само гръцки песни, повече гръцки песни се пеят. Вече имат и различни, но така наблягат на родните Ама те си наблягат на техния фолклор. Да. И на техни песни. Ние като отидем там една българска песен, ако пееш, те за тех това няма да те погледнат. в Гърция, в Сърбия те си да. изпълнители. Да. Ние тук каним изпълнители от Сърбия, които Да. имат едно участие в Сърбия, ние тук ги каним 5 пъти на Защото годината. дошъл в Сърбия ни големата работа. Да, Нали? ама не само, не говорим само за сърби, това е с гърци и с сърби. Просто аз съм до такава степен, как да кажа, огорчен напълно, защото съм имал случаи празник на, няма да назовавам имена на градове, на община Еди класи, 100 години от създаването на град Еди кой си, искат гръцки оркестър. Под какъв зор? Да. 100 години честват Под какъв зор? да. И това не е единичен случай. Това е срам. Това е срам. Ние, Срамно. Точно. Ние не си цениме. Много е прав. Ние не си цениме нашия... Как ето, господин, извинявай, че те прекъсвам, ние от Перник имаме един много добър изпълнител, който е спечелил в Белград. Гранд, да, Яни. Да. Е това момченце, защо сега, когато говори, ето Иво говори, изключителен човек, пее много добре, талант. Огромен. Той е направо за мен, как аз просто се възхищавам от това нещо, когато казвам за истината на много колеги, че това момченце е тръгнал и е постигнал нещо в живота. Защо нашите тук не го дърпат да пее тук в Благоевград, да пее еди къде си? Има покани. Има покани, обаче... Въпросът е защо не го канат в Гърция, защо не го канат Именно. в Други страни, точно така. Да се изявят не само него. Да канат, примерно, нашите... Абе с една дума, на български език, по старите хора, както са викали, всекоя жаба да си гледа гьола. Да си знае гьола. Гьола, точно така. Обаче всекоя жаба да си гледа гьола, вика, жаба от жаба гледа и гьола се фърля. Ми гледам, че това пее, така и аз се фърлям. Жаба от жаба гледа и гьола се фърля. Ето това е. Тая стара приказка и мисля, че са прави. Сега нашите потомци. Камило, да го попитам, с кой би искал да направиш дует? Така, да ти е кеф да направиш дует. И с кой си правил дует? Аз съм правил дуети така по заведенията с много изпълнители, но не на запис. Това просто се е случило. Това ти е грешката. Това е в заведенията обикновено, когато сме на работа, не знаеш кой ще дойде. Ти не очакваш. Като гост идва на заведението като гост. Пеял с много. Да, идва някой колега. Да, в различни заведения с много съм пял. Пял, да. Защото на мен 90% от музикалната ми кариера, да си говорим честно, е минала по кръчмите и по заведения. Ама да, това е хубаво. Истината, нали? Защото фестивалите са много хубаво нещо, там се конкурираш, нали? Излизаш, пееш, показваш нещо, но истинските
участия, това са кръчмите. Да, да. Нали, там е всичко е на живо. Там са истинските певци, най-истинските певци. Точно, ти ми взе думата. Там нема плейбеци, там нема... Истинските музиканти излизат от кръчмите. Абсолютно. И от по селата, когато отиваме да участваме в някои събори, те свириме, ето това са истинските музиканти, които свириме на живо. Да, да. А не на плейбеци. Не всеки може да свири на живо. Именно, това е. Ето, демонстрирам и казвам, че... Добре, да те попитам, кой беше първият момент, в който осъзна, че ти си роден да пееш? Сега ще... Значи, това Да усетил си, че просто това е твоето. Да, това стана в 8-ми клас, като бях. Защото допреди това така свирех на пиано, на ударни инструменти, обаче почнахме да се събираме така компании. Да. И в компанията аз свирех на акордеон. Нали, аматьорски. Да, да. Обаче пък за сметка на това тогава усетих отвътре, че имам дарба да пея. Нали, тогава го разбрах 8-ми клас и така в компании постоянно, нали, с пеене, така от 8-ми клас съм започнал така да усещам, че... Добре, когато си имал концерти, нали, така по събития, как се подготвяш и психически? Той е тук, нали, преди да излезеш на сцената, така, има една тръпка. Тръпката, да, има го. Така, как преодоляваш тази... Значи, ще кажа нещо, тази тръпка, ако няма, значи един изпълнител при мене го има в много голема степен. Тук го няма, нали? Да, при мене го има в много силна степен, даже някой път до такава степен ми действа притеснение, как ще се представиш, дали ще се представиш добре, ще мине ли всичко наред. Така че това се казва един вид сценична треска и тази тръпка при мен е много силно изразена и винаги, независимо къде съм, дали може да е в най-малкото заведение, където и да е, няма значение, това ме съпътства. Ти трябва да си на ниво, независимо къде се намираш. Ти трябва да си винаги, нали? Постоянно. Защото хората очакват от тебе да дадеш максимума. Да, хората обикновено в заведенията, където аз казвам да съм и 90% от участията по заведенията, те не ги интересува кой е и къде е пял на кой фестивал и дали е пял или не. И какво ти е настроението от днеска, нали? Да имаш ли проблеми, нямаш ли проблеми, това не го интересува. Да? Ти дали си пял на някаква сцена, дали не си пял. Той идва, иска да се весели и ти казва, искам тази песен да ми спееш, искам това. И много често, под влияние на алкохола, пееш и накрая вика, ти една песен не ми спея. Това много често се... Много често се случва такива. Така да случава се много пъти. Постоянно, но това пък е забавно част от работата. Добре, от кои изпълнители най-много така си се вдъхновявал? Най-много, пак е сигурно заради езика, от гръцките изпълнители. Съм се така вдъхновявал за текстове и за музика. Но подчертавам, най-трудната музика е българската музика. Тя не може да се изпее. Аз мога да изпея гръцка песен, сръбски някой така, но българска народна музика, шопска песен да ме убиеш не мога да изпея. Тракийска, бавна не можеш да изпееш. Странджанска не можеш да изпееш. Те са толкова фолклорни области. Това са много. Това не може да се изпее. Няма как да се изпее, просто... Трудно е. Трудната е българската. Преди следващата музикална пауза, която ще изпълните, искам един въпрос да ти задам така. Имало ли участие, което никога не би забравил, което никога няма да го забравиш? Нещо да си бил някъде така, нещо... така впечатляващо да... Имало е много случаи. Много случаи. При нас не знаеш... примерно на последното пътуване в Италия бяха ми объркали името
на паспорта. И до последно ние сме цяла група, пътуваме за Милано. Дали ще Аз виждам, че ми е избъркано името Да. на самолетния билет. Пише друго име. Да. Пише друго име. Това не трябва да го казвам сега, нали, как съм минал летището. Така, да. Обаче, Като музикант. обаче за мен самия беше доста изненадващо. Аз бях под стрес през цялото време, Да. защото можеше да ме върнат, нали, защото името на лична карта е едно, на билета е друго. Точно. И на границата 3 човека гледаха, обаждаха се до централа и такова и Се установи. так с Божията помощ. Няма... Да, така е. Винаги Бог. Но такива случаи, особено по заведенията, куриозни случаи, има ежедневно. Така, да. Искам да те попитам сега, защото как приемате критика? Дали носиш на критика? Абсолютно да. Значи... Защото без критика няма и развитие. Даже, Градивна критика. Точно. Градивна критика. Даже в този нашия бранш, критиката е, да не кажа, нали, ежедневна. Не можеш да се харесаш абсолютно на всичките, защото всеки един изпълнител, независимо кой е, има силни страни, има и слаби страни. Да. Обаче, когато си на работа в едно заведение, ти искаш, не искаш, ти трябва да изпълняваш различни стилове. Не можеш да изпълниш всички. За да си хареса, точно така. Обаче ти не можеш да ги изпълниш всички. Правилно. Едни ще те харесват, едни не, и започват едни критики, които аз ги приемам, а най-много приемам критиките от колеги, защото те са по-откровенни, по-точни забележки правят и тогава можеш тази критика да си вземеш поука и да те изгради, нали, като ти кажат по-точно мнение. Да ти кажат грешките, ако си допусни. Това е истинската градивна. Това е колегиалност. Защото ако някой иска да те подхвърли, той ще си замълчи. Ще каже, нека си излага. Нека да се излага. Дай да говорим така. Ние се излагаме доста често. Нека си излага. Добре, има винаги имал и ще има така доста млади таланти, които са тръгнали по твоя път. Нали така? Не по моя, ние имаме уникални... Какъв съвет ще дадеш на един млад изпълнител? Какво да направи? Ще дам съвет да не копира чужди изпълнители, да се насочи към специалисти, които да усетят коя е неговата сила, да се развиват и най-вече да развиваме българската музика. Най-вече това е на първо място, защото ние ще се обезличиме, ние вече сме се обезличили. Да. Има градове, аз казвам определени градове, това са, никой не е тайна да ги кажем, Враца, Монтана, Перник. Има градове, които свирят на 100% сръбска музика. Да. 100%, там друго не се слуша. Иво, знаеш защо е това? Да ти кажа ли? Знаеш защо е това? Защо? Защото границата е близо и те така ли иначе Монтана на там, да. Аз съм бил там в този район. Видинския, нагоре, точно. Да, абсолютно. Ама 100%. Примерно, нали, там забравяш къде си. Нали... Ама те па викат па за нас така. Вие сте близо до Македония и само македонска свири. Айде сега, как да се разберем? Или пък са близо до Гърция, пердашите гръцки. Ясо, филе, ясо. Дето и такива случаи имало в заведение, дето на вечер някой път се случва така, че изпееш 10 песни български, я не. Добре, коя песен, много интересен въпрос сега ще си задам, да описа тебе като човек? Коя песен би си избрал да те опише Иво Попов като човек или като музикант, като въобще всичко? Имам такава песен. Имам такава песен и това е песента "Щом застанеш на върха".
много те обичат, но изпаднеш ти в беда, от тебе всички Се отричат. От- Това е правило. Това е житейско правило. Това е житейско правило. Когато имаме някакъв възход, нали, има възход и падения, браво, комплименти. Големец. Да. С тебе сме. Да, с Има теб. моменти, в когато обаче Абе, човек трябва да... нямаш такъв възход или така, тогава ти си напълно забравен. Тогава виждаш които са ти приятелите. Да, и Точно. Тогава може да усеш един или двама ще останат. Точно, преди малко От тия 50, които са Да. на маса са ти брат, Да. един или двама, толкова ще остана, да знаеш. Именно преди малко го споделихме това, че да. това не оня ще се мълчи и не За което искам да те попитам, много ми е интересно как виждаш себе си след 10 години. само жив и здрав да съм. Живи и здрави да сме всичките. Да. 10 години, това е хубавото на нашата професия, че ние не сме като футболистите, защото футболистите имат много кратък Да, те... период. период. Точно При нас, така. ако сме здрави и живи, нали, да сме здрави и живи, ние може да имаме по-дълго дълголетие като изпълнители. Естествено, трябва да спазваме и режим обаче, защото има много подхлъзващи елементи в нашата работа и много колеги си заминаха. От алкохола. така, ако сме Нощен живот, Нощен, да. бурен нощен живот. И аз съм сирал много такива. ако здрави и живи сме, се виждам, нали, отново на сцената. Отново на сцената и на мен това ми е призвание и без музиката аз не виждам. Иво, на теб ти е хобито това. Аз ти го казвам. Като приятел. Ние всеки ден сме заедно. И му знам кътните зъби на него. Не за човека Добре. интервю. Добре, аз да ти кажа. Коя песен най-много обичаш да изпълняваш? Коя ти е най-на сърцето песента, която всека вечер без нея не може да видиш? Сега аз изпълнявам на няколко песни, които са ми така любими. Така на сърце са ми песните, които са свързани с родния край. Така да се изразя. Да, Македонските песни, които са свързани с родния край, те са много. Там край тихата поляна, за Пирин песните, за... Това са уникални песни. Песните, които са свързани, защото те не е една песен, свързани с родния край. Тези песни са ми най-любимите и ги изпълнявам с голямо удоволствие и виждам, че и въздействието върху хората, когато изпълниш така, особено когато са били, те са повечето вече в чужбина, въздействието е уникално, когато изпълниш някаква такава песен, просто човека се разчувства и усещаш, нали, че можеш да въздействаш по някой начин. Отделно това и ми харесват песните, имам такъв в моя репертуар, които са по истински случаи. Такива песни имам няколко. Авторски песни Не са авторски, не са мои, но една такава песен е за Мара Бунева. Мара Бунева, много. Една песен е такава, тя е по истински случаи. Забранена в братска Македония. Там е забранена. Една от любимите песни. Защото е българка. Една друга песен такава, която също изпълняваме за Владо Черноземски. Пак по истински случаи. И много хора не знаят тези събития, какво се е случило, защо е написана тази песен, не знаят. И много хора не знаят, че това не е името, това е псевдоним на Владо Черноземски. Точно така. Това е псевдонима. Величко Керин. Нали? И е българин. Ако питаш Македония, кой е Владо Черноземски, всички ще кажат, той е македонец, роден някъде си в Македония. Те това не го знаят. Също Тодор Александров, за него също има песен. Имам песен за Ванчо Михайлов. Имам една песен, която взе участие световно известния Ивайло Романов, за който му благодаря. Ние не можахме да определим ритъма на песента. Кажи го. Това е също интересен случай. Събираме се, записваме песента, там трябва да определиме какъв размер е, да кажем, нали, запиши я в еди какъв си размер, аз си признавам, нали, че не го знаех. 25 години опит. 25 години професионализъм. Битумните и ПВЦ хидроизолации от Делта Изотерм ЕООД.
Предлагаме професионален монтаж и надежни решения с ПВЦ и битумни хидроизолации. Ние от Делта Изотерм вярваме, че всеки трябва да бъде най-добър в това, което прави. Сигурността започва от хидроизолацията на покрива. Делта Изотерм. 0898 700 279. Ритъма и се обадихме казваме, ще се обадиме на Югозападния университет, не някой преподавател. Обаждаме се. Има катедра пеене. И има, да, колегите се обадиха. Какъв е този размер? Еди какъв си. Да, обаче в студиото не ни излиза размера на нас. Да. Песента не ни излиза, броиме. И аз викам, аз защо не се обада на моят приятел Ивайло Романов? Да. Той без това е така или ще изсвири. Да. Да каже какъв размер е. И му се обаждам. Да. Какъв размер е господин Романов? Да. Така му се базикам с него. Да. Тази песен ще дойдеш да я свириш, вика, идвам. Да. И викам, тази песен, вика, не е този размер, къде ви е казвам на вас. Да. И викам, как така не е? Ние се обаждахме, викам на преподаватели, на други хора, където. Те са го казали 8 плюс 5, а то е седмица плюс петица. Викам, дадоха ни Да. този размер. Викам, не, този размер, викам, Не. И се уверих, нали, аз знам, че може да свири, обаче не знаех, че е и нотно грамотен. Имало е. Нотка на... Алинея точка първа. Знаех, че така и тогава за пореден път бех така приятно изненадан, че беше пак надскочи и моите очаквания, нали, защото тези неща няма откъде да се научат, нали, и така ме изненада приятно, че определи точния размер на песента Да. и я записа. Да. Тези песни са така... Предлагам сега да направим една музикална пауза и ще продължим след нея.
Уважаеми приятели, продължаваме с въпросите към Иво Попов. Дали и какъв ритуал имаш преди да излезеш на сцената? Защото много, като се почва спортисти, артисти, певци, всеки нещо има. Тук да барне, там да барне, нещо да каже, нали? Имаш и такъв ритуал? Имам, естествено, най-обикновен. Ако е тайна, нали? Можеш и да не ни го споделиш. Не, тайна, най-обикновен ритуал имам, нали? Просто се прекръствам като християнин и това нямам някакъв специален ритуал, нещо да правя специално, просто това ми е така най-обикновено нещо, като християнин се прекръствам и с Бога напред. И точно това е с Бога напред и си тръгва, да. Каквото, нали, ние сме се подготвили, какво трябва да се подготвяме, с Бога напред и това е. А когато усещаш, че публиката пее заедно с теб, какво е чувството? Сега, пак ще кажа, нали, на моите изпълнения са 90% в заведения. По някой път се е случвало цялото заведение да пее. Да. Защото аз не съм от изпълнителите да си кажем, нали, човек трябва да си знае къде се намира, да бъде. Да. Аз не съм някаква звезда изпълнител, който пее в големи зали, където имат претенции за това. Имат претенции, нали, да. И там пеят, нали, хиляди и така. Моите изяви са по заведенията, но там също се случва това нещо. Цялото заведение да пее с тебе много пъти. Усещането е невероятно. Тогава просто изпитваш, нали, едно удовлетворение, виждаш даже много пъти, имало случаи, хора и плачат. И такива случаи. Емоционално. Да. Тогава усещането е невероятно, просто виждаш, че даваш, усещаш се, нали, че си един вид полезен и така, а в независимо, че е кръчма, така да кажем, ресторант или такова, се случват такива моменти, когато и цялото заведение пее, тогава действително се получава доста удовлетворяващо нещо. Всеки един изпълнител и всеки един човек има трудни моменти. Какво те мотивира, когато имаш трудни моменти, да продължиш? Каква мотивация от тебе? Да излезеш от някаква ситуация. дупка, като попадне човек, нали? Да. Всеки човек е попадал в някаква такава емоционална, някаква болка, някаква... Какво те отвътре мотивира да продължиш нагоре, да не се предаваш? Значи мотивацията е, че ще дам нещо, което чрез музиката ние изразяваме и чувства. Тогава по този начин това ме мотивира, че аз мога тези чувства да ме издигнат на малко по-високо ниво, да ми даде сила. Да ми даде сила и тази сила, това е музика, песента. Да. Чрез песента, защото и ядене, и пиене има и в магазина. Салам, ракия, отиваш, ти си взимаш и си ядеш и си пиеш. Музиката е друго измерение. Песента е друго измерение. Нали, затова хората чрез музиката ти се отваря един вид и душата и сърцето. С една дума да ти кажа, улеквам и по този начин. Нали, така да ти го кажа по-образно, изпитвам, улеквам и на душата, улеквам и чрез песента, колко и трудно някой път да ти е било, забравяш. И затова някой път и хората даже ходят и на такива кръчми, някой има проблеми, някой знае какво си, обаче то идва, вика, искаме така да се отпусна малко, да забравя. Да си излее душата. И това са най-истинските моменти, които в заведенията, те са хиляди такива моменти съм имал, нали? Сега, за съжаление, пееме по 2 пъти в седмицата, но пак ги има. Пак ги има, да. Пак ги има, нали? Не са спрели. Да ти отговоря, изпитвам тази мотивация олеква ми на душата. Интересно, така съм си записал един въпрос. Какво значение има семейството ти за успеха и за твоята кариера? Значи семейството е на първо място.
в живота, но ние в музикалния, така, аз няма да споделям много лични неща от моя живот, но грешките, които съм правил, има, които са дали отражение в личен план, но с, как да го кажа, с самодисциплина и самоотговорност съм установил на по-късен етап. Да. И гледаш да не ги задълбочаваш и да не ги повтаряш. Сега как би, тук имаме интересен въпрос, как се описваш себе си с 3 думи? Може и с повече, така да се опишеш. Иво Попов е... Ще се опиша така с... С няколко думи, така както намериш за добре. Спокоен, на моменти много избухлив. Защото ако усета някаква неправда и нещо не ми харесва, тогава съм много така избухлив и жизнерадостен. Това са три. Значи зодията ни е такава. Коя зодия? Ние сме телеци, сме избухливи. Траеме, рокът не бух. Ние двамата сме родени на една и съща дата. 27 април. Браво, бе. Да, бе. И сме телци, двамата. Така, имаш ли неизпълнена мечта, свързана с музика? Имам, разбира се. Имам толкова мечти. То ако всички мечти са изпълнили, Имам, нали? те са много мечти, даже, нали, а затова човек има и развитие. В момента също подготвям песни, записвам албуми, записвам песни. Имам много неизпълнени мечти. Страшно много. И аз, както казвам, нали, нивото, на което всеки си знае нивото къде му се стреми да прескочи, да отиде малко напред. Това развитие, има развитие, да не има седим на повече ново хора. изпълнение. Аз също така, като много изпълнители, се радваш на колко повече ангажименти имаш и участия, толкова се усещаш по-пълноценен и те канят на различни места. Да. Ти се чувстваш, става ти приятно и се чувстваш един вид, че работата, която вършиш, се оценява. Затова мечтите са много неизпълнени и да сме живи и здрави на по-големи сцени да се качим и така. С последния въпрос към теб искам да те попитам какво е чувството да бъдеш разпознаваем сред хората. Защото това е, мисля, че нож с 2 остриета, когато си разпознаваем. Да. Някъде ти се отварят врати, ходиш по институции, на това, няма проблеми, дай ще има зелена светлина. Обаче някъде попадаш и на хора, пък нали, обратното. Какво е чувството така, разпознаваема личност си? Какво е чувството така, като ходиш из града или някъде на друго место и усещаш погледите на хората, нали, някой път шушукане? Да. Чувството е невероятно, но има една поговорка, се кажава да си знае го, аз съм разпознаваем в нашия си край, югозападния, докато моя колега разпознаваем на повече места. И все пак, това не е малко. Не е малко. Това не е малко. Слава на Богу, не е малко, но с благодарение и единствено на музиката, аз мога да достигна до сърцата на повече хора. Благодарение това е на музиката. Да. И на песента аз мога да влеза в сърцата на повече хора. Дори и да не е на улицата, дори и да не е чрез медиите, които има сега и с песните, които изпълняваме, много хора ме спират. Слушам твоите песни. Харесват ми, слушам това. Има някои ми казват, тази песен не е така. Да. Защо пееш така? И то най-вече е от Македония, да. Това е професионално изкривяване. Професионално изкривяване тук имат, да знаеш. Не видят да изкривя. Има негативни отзиви, негативни коментари и така нататък и други неща. Ти трябва да си подготвен за тия неща, това няма и да спре.
Нали, но с музиката, с песните, аз мога да достигна до сърцата на повече хора, което за мен е най-голямата награда. Независимо дали те срещат на улицата или не, по този начин, чрез музиката, усещам тази сила на музиката. Уважаеми приятели, завършихме първата част от интервюто на нашите гости Иво Попов и Ивайло Романов Пелето. Предлагам да направим една музикална пауза и след това ще продължим с втората част с Ивайло Романов. Моля оркестъра.